Здравейте на всички гледащи този запис. Ние сме в Хамбург, на Северно море. И сме на корабче, на разходка. Ето ги кошовете, ето ги корабче. Точно така. И тук сме хубава компания, хубаво време. И ето ви Хамбург, ето ти Булко, Спасов ден. Tu е стаката, Здравейте, здравейте. Сашата, Венкото и Велинчето. Така. Семоа. Чакай, кой снима? Тук не може да се види. Имаше отражение на очилата. Тук гледаме някакви хубави сгради хамбургски. Страхотно време случихме. Ето как скоро ще ходи вълните. Само туин трябва. Хубаво време, ето слънцето пече и на нас ни е много добре. Тук сигурно кой се намира. Тук има стълбичка. Ето тук. Може да ползваме и от всичко центъра, като сега план и го разцъкваме направо за един час целия Хамбург. Тук даже посадили дървета, виж. Или да видим пак с преди отгоре, или да Интересно. Какво зърно в морето? Той е за... терминал е може да. Трябва баща ти да кажеш. Страхотно, какви облачета. Днес спечелихме първа награда на фестивала Златна роза. това не е кораб. Който и нещо е. Кораб. Гледам и не вярвам на ушите си. Венко, я пусни малко да снимаш тук. Ето е видео. Видео. Виж къде ти е пръста. Спокойно не съм така... Здравейте на всички гледащи това видео. Много си нервен днес. В момента сме в Хамбург. И яли сме толкова много хамбургски салам, а сега дойде време да дишаме малко хамбургски въздух. Да. В момента сме доста гладни. Бе, не ти личи като гледам? Доста гладни. Даже бая стърчи. Остави оператора снима за БНТ-то. Така. В момента акустираме. Не сме стигнали вече? В момента сме на рибарското такова. Ето. Наско с тия цайси като бос на мафията, така леко. Точно така. Ама знаеш колко хубаво са чела? Направо хич не ми пречи слънцето. Направо невероятно. Така, ако не сте ходили на Луна парк, там знаете, че сме в много хубаво настроение. Вече. Ето ти и на кораб се качи. За пръв път в живота си. За пръв път на самолет, за пръв път на кораб. Тук другия бос на мафията. Ето е джобно кораб. Здравейте, тук те. То са блъсна в той, усетихте? Оп, нещо хълца. Много пи в колата. Направо ужас, че. Сега мечтая за един дюнер. То са отболна, никой не прощава. Бъди мъж. Ама кажете, къде то са... Остров. Знаете ли какво си мисля? Да питаме някой Тези капитана. хора, които са качили тук, те знаят къде отиват. Те ще спрат някъде и ние с тях. И сме те малко добри. Да чуят всички. Венко, ти ли си, бе? Същия. Браво. Казва са тъй верно. Много модерни офиси. И са кос. Те с офиси на кого са? На Harper Mining. Тоест не от нашето село. Далас.
Халс. Да видим Дейтон остров, бе. Чакам острова да дойде. Ни трябваше да питаме. Гледай, какъв мост виждаме тук. Ама ние може би с колата сме минали оттам. Не е ли? То сме идва в Холандия. Чакай. И аз се страхувам много, да не става. Да не го изтърва долу. Ами, не подръж много на водата, не стане да лапа. После не можеш да изпъти. А ще аз съм го стиснал. Ето ти Северно море. Ама аз не разбирам какви са онези сгради от среща. Еднотипни сгради, всичките са в кафяво. Все са морски администрация, човек. Сигурно. Представи си какви пари за града е това. Всичко на корабите, разбираш ли? Да. Всичко такива администрации. С слънчеви батерии, сега пак правилно, брат. Да. Те там играят ко Титаник, нали? Стоят от среща. Още малко ще запеем Селин Дион. Това е романтика, брат. Къде? Никъде. Аз не виждам. И там за тето с страница, с русата. Русата, Къде е? Среща. Чай, че ма карат да сочи. Червеното ли? Да. Еми, Романс. прясно влюбени гълъбчета. Ето къде е поредица от кораби. Баша, тук хищ не е плитко, момчета. Тук е минимум 20 метра дълбочина. Да влизат. Минимум. Дали е И сега вижте, там има толкова Все много може да е. контейнери. Гледайте колко контейнера има там. И всеки този контейнер някъде е отбелязан, Има номер. че е там. Да. И какво има в него? Няколко места. Къде? Голям. Tu е кораб ли бе? Товарен? Не бе. И е пълен с контейнери, гледай какво става. И го влачат влекачи. Той сам не може да е такова. Той само с влекачи. Защо не отидеш с векторта да го дръпнеш на жето? Да ти глича. Последен Венко да го дръпне, и да поети. Автомобилни гуми сложили страни. Красота. Като спира на брега да не се удря. Верно, да. Той жълтото кораб, чудето отива към кораба, не прилича на АДАЦ. Може и да такова. Имайте го, чакайте го То дърпат. влекач. Да. Той не може сам да апостира. Той стока, враче, стока от Китай. После защо китайските стоки били ефтини? Защото се превозват с кораб. Контейнер. Голяма работа. Защото работят за $30 на месец. Може би. 100 човека. Аз чакам кога всички са юрнат да слизат едновременно. Означава, че има нещо хубаво. И къде трябваше да слезе също? Нямам си представа. И няма ли билета? Такова бе? Тук... Даже не съм го чел билета. Плаж бе? Ето тук. Тук трябва да слезем. Той каза на плажа. Давай да слизаме. Тук слизаме. Той каза на плажа слизате. Слизаме и после ще фанем следващия. Добре. Айде. Отиваме на плажа. Чао!